what is my second topic? Post-conference? No, post. No. Employment and post-conflict recovery. Post-conflict recovery. Yeah. Is it? Yeah. Post-conflict recovery. I was like thinking of like, wait, my first one is youth unemployment and the second one was... And my first topic is... Okay, illegal immigrants or just immigrants coming from North? Africa or something? I have to ask that. Oh gosh. Embarrassing. Can I Mooney? Добро утро и добре дошли на пресконференцията по случай петото издание на Международна конференция Софийски интернационален модел Обединени нации Софимон. Казвам се Адриана Русанова и съм пиар на тази годишната конференция. Искам да ви представя хората, които са до мен днес. Димитър Мандраджиев, изпълнителен директор на фондация Софимон. Андрей Стойчев, директор по европейско сътрудничество. Господин Джозеф Гибсън от Щатите, генерален секретар на Софимон 2012. Атанасия Кефала от Гърция и Мункпо от Бадарх оглавяват съвета по човешките права от Софимон 2012. Юлия Тинков от Испания оглавява икономически и социален съвет и Силия Гонари от Гърция оглавява журналистически модел на Софимон 2012. Давам думата на Димитър Мандраджиев за малко повече информация. Добро утро, колеги. Добро утро и на тези, които ни слушат и ни гледат онлайн. Благодаря на Българската телеграфна агенция. Всяка година има възможност да предаваме тази пресконференция и онлайн, което означава, че хора, нашите медийни партньори успяват да ни запишат и по света и да ни излъчат директно това, което сега ще кажем. За нас е чест, че сме тук за пета поредна година. За нас е удоволствие, че Българската телеграфна агенция отново ни партнира. И за нас е удоволствие също така факта, че тази година ние успяваме да съберем отново една значителна бройка международни млади специалисти и лидери на организации, политически и неполитически, на стопански и нестопански субекти, които ще бъдат в продължение на една седмица в България, ще имат възможността да работят рамо до рамо с истински дипломати, министри, хора от българската и чуждестранната администрация. И също така сме изключително радостни, че имаме възможността това да бъде подкрепено на най-високо държавно, местно и всякакво вид друго равнище вече за пета поредна година. Тази инициатива тази година се случва благодарение на международна фондация Софимон или Sofi International Model United Nations, заедно в партньорство с младежката програма на Rotary Club София Средец, а именно Rotaract Club София Средец и с специалната подкрепа на Rotary Club София International. Тази инициатива тази година е под патронажа на дистрикт гуверньора на Ротари за България, господин Атанас Атанасов, който ще бъде специален гост утре на церемонията по откриване на конференцията в НДК. Самата инициатива, както споменах, има 5 годишна история в България. По света световната история е доста по-дълга, но за сметка на това Българската конференция вече за 5 години се утвърждава като една от най-добрите, макар и всички перипети, които ние имаме, от чисто финансово естество понякога, от чисто логистично до други пъти, но успяваме, благодарение на това, че всички сме млади, хубави ентусиасти, ако мога така също да се изразя, успяваме да правим това нещо, което в крайна сметка има плюс за България. Има плюс и за международната общност. Какъв е плюсът за България?
Преди 5 години в световен план българите, които занимаваха с това да ходят по такъв вид конференции по света, а по света има над 150 такива регулярни конференции всяка година, бяха не повече от 8-10 човека. Активно включени млади хора по целият свят. 8-10 човека. За справка, една Холандия, макар и 2-3 пъти по-голяма от нас като популация, имаше доста повече. Имаше над 500 човека. Ние не успяхме да направим за 5 години 500 българи да включим в тази инициатива, но успяхме да задействаме българската младежка общност вече да наброява над 120 човека по целия свят, които активно биват канени да се организират конференции, да бъдат участници в тях под формата на делегати или журналисти и също така да инициират създаването на такъв вид конференции на много места по света. Така с колегата Стойчев, с колегата Милен Христов и с другите колеги от фондацията сме работили по отношение на Босна и Херцеговина, по отношение на Хърватия, по отношение на Израел, по отношение на Ливан, по отношение на Испания, по отношение на Холандия и много други държави по света. Нашата подкрепа, която ние даваме, е не само логистична, фондацията също така подкрепя и спонсорира и в материален план и в финансов план български участници, а и също международни конференции. Тази инициатива тази година е благодарение на финансовата подкрепа на фондация Фридрих Еберт, който е най-големият благодетел на фондация Софимон за последните 4 години. И също така благодарение на няколко други фирми, посолства и организации, които ще спомена вкратце. Изключително сме благодарни на Министерски съвет на Република България и в частност на Министерството на външните работи и на Министерството на икономиката, туризма и енергетиката, които спомогнаха и логистично и подкрепиха нашата инициатива с материална подкрепа. Благодарни сме на Неохим АД за финансовата подкрепа, която получихме по отношение на тази инициатива. Също така сме изключително благодарни от факта, че ротарианци от България и от чужбина застанаха за тази инициатива по един или по друг начин. Споменах фондация Фридрих Еберт. Продължавам нататъка с списъка от партньори, като казвам посолство на Америка в България, също така Столична община и двете много важни за тази конференция партньорски организации, именно Европейската комисия и Европейския парламент. Използвам случая да благодаря на кмета на град София, госпожа Йорданка Фандъкова, за оказаната подкрепа до момента и на президента господин Росен Плевнелиев също за оказаната подкрепа. Използвам случая да ви поканя утре на церемония по откриване, която ще се състои в НДК от 6:30. А сега връщам думата на госпожица Русинова, за да продължим нататък вече по отношение на европейските взаимоотношения с господин Стойчев и в последствие по тематиката на конференцията с господин Гибсън. Благодаря ви, господин Мандрачев. Давам думата на Андрей Стойчев. Всъщност това, което чухте по отношение на европейско сътрудничество на фондацията с подобни наши организации, вече ви бяха разказани от Димитър. Да, разбрахте, че всъщност сътрудничим с доста широка мрежа в Европа, минава на практика покриваща почти всяка държава, в която има подобен тип конференция или се организира нещо от това. Това, което при нас идва като може би по-различния момент е, че ние не симулираме само дейността на органи на Обединените нации, но и на Европейския съюз, като тази година това ще бъде съвета на Европейския съюз или така наречен съвет на министрите, с което аз връщам думата към Адриана. Благодаря ви. Бих искал да дам думата на Джозеф Гибсън, генерален секретар на Софимон 2012. So thank you, first of all, to the Sophimon Foundation. None of this would be possible without them. Dimitar especially has been working with me and the rest of the Secretariat to prepare, so that is the first thing. Secondary, the sponsors of Sophimon. I know that we had the long list as I tried to understand it in Bulgarian, but I know that they've been wonderful and that they've been very supportive of Sophimon in the past and then this year. So I'd just like to reiterate the thanks on behalf of myself and the Secretariat. Първо искам да благодаря на фондация Софимон и най-вече на Димитър за работата, която свършихме по организирането на конференцията. Също така съм впечатлен да чуя огромния списък от спонсори и подкрепящи организации и институции.
Като отново искам да благодаря на всички, които застанаха зад тази конференция и направиха възможно за пети пореден път. The last few days have been very difficult for the world and for especially Bulgaria, given events. Последните няколко дни са особено тежки за света и в частно в България, имайки предвид случилото се. So it is absolutely essential that there are events and conferences like Sofimun that bring people together in unity. Затова от особена важност да съществуват конференции и събития като Софимун, които всъщност да събират хората в единение. The bringing together of young people from more than 35 countries for Sofimun is an example of what really matters to this world. Това, че на Софимун се събират участници от 35 различни държави, всъщност идва да покаже какво всъщност е важното, което трябва да се случва. So that is why it is essential that even after 2 days after this horrific tragedy in Bulgaria, that we all are here together. И това е всъщност примера какво може да се случи, макар и 2 дни след тази трагедия. Ето ни да, всички сме тук. The delegates of Sofimun will be challenged by many different topics, issues, and crisis activities. Делегатите на Софимун ще се изправят пред предизвикателството на различни теми, на различни кризисни ситуации. And we have done our utmost to make sure that these crisis activities and topics are realistic and are relevant to the world. Ние се постарахме изключително много тези теми и кризисни ситуации да отговарят на това, на настоящето, те да са актуални към момента, в който се провеждат. MUN and especially Sofimun as an exercise builds future leaders, which is essential. Моделът ООН има за задача всъщност да обучи, да бъде нещо като школа на бъдещите лидери на света. So I am very honored and thankful to be here as Secretary General of Sofimun 2012. Така че за мен е чест да съм тук като генерален секретар на Софимун 2012. Yes. So, do you have a list of the topics with you? Yes. The order? I'll go through them exactly. The following are the topics for Sofimun 2012. Темите за Софимун 2012 са следните. These will be facilitated by many of the chair people you see at this table. Те са всъщност продукти и ще бъдат разгледани под ръководството на част от водещите комитети, които виждате около мен. And the delegates of Sofimun have done extensive research and will continue to do so during the conference on these issues. Делегатите на Софимун направиха сериозно проучване и продължават с това и към този момент. In the Security Council of Sofimun, we will be discussing women, peace and security and the increasing violence between Sudan and South Sudan. В съвета за сигурност ще дискутираме жените, мира и сигурността като първа тема, като втора тема ще бъде увеличаващата се степен на враждебност между Судан и Южен Судан. In the Human Rights Council of the United Nations, we will be discussing refugees in North African and Arab nations and the treatment of indigenous peoples. В съвета по човешки права ще дискутират бежанците в Северна Африка и арабските нации като първа тема, във втора отношението към местното население. In the United Nations Economic and Social Council, we will be discussing youth unemployment and peace building and post-conflict recovery. В съвета за икономическо и социално сътрудничество в ООН ще се разглеждат младежката безработица и мироизграждането в постконфликтното възстановяване. In the United Nations Global Compact, which is a first for an MUN to be discussing and acting as a committee, we will be discussing transparency and accountability in global markets and the elimination of discrimination in respect of employment and occupation. Това, което ще е новото по принцип изобщо и в света, е симулацията на глобалния договор на Обединените нации, като двете теми ще бъдат прозрачност и отчетност на глобалните пазари и елиминиране на дискриминацията по отношение на заетост и професия. In the Council of Ministers of the European Union, the Economic and Financial Affairs Council, we will be discussing the economic feasibility of accepting new members into the EU and the monetary union considering the current financial climate
as well as immigration as an economic tool to boost financial stability and diversity. Това, което ще се разглежда в Съвета на Европейския съюз или така наречен Съвет на министрите, ще бъдат устойчивост и възможността за приемането на нови членове в Европейския съюз и от гледна точка на монетарния съюз и сегашната финансова криза, както и емиграцията като икономическо средство за увеличаване на финансовата стабилност и разнообразието. The actions of these committees will be followed by the Sofiman News Network, represented here by Celia Gunari, and the resolutions that are created and passed will be made public on the website of Sofiman following the conference. Заседанията на комитетите ще бъдат следвани, отразявани от Софимун, или т.е. това е журналистическото тяло на конференцията, което ще бъде водено от Силия, седяща до мен. And having come from the United States just a few days ago and the UNHQ in New York, it is my understanding that most of these topics are indeed relevant to the true United Nations this year as well. И идвайки от главната квартира на ООН в Ню Йорк, мога да ви кажа със сигурност, че тези теми са актуални към днешен ден. Often, Model United Nations conferences give youth the ability to discuss things freely and openly, whereas a forum such as the United Nations is much more formal. Това, което е хубавото на един модел ООН е, че позволява на младите хора да дискутират темите в един много по-свободен формат, докато истинското ООН работи в изключително формална ситуация. Youth representing such a large population of the global population, a large percentage, the views of youth on these issues are taken into account by the United Nations. Като това, което правят Обединените нации, всъщност взимат под внимание вижданията и разбирането на младите хора събрали се там, защото те всъщност представляват една огромна и разнообразна извадка от световното население. So while this is a simulation, Model United Nations, you will find many of the same answers found here that you will find in New York at the UNHQ. Това, което ще видим, това, което ще откриете, че много от решенията и идеите, които се раждат в подобен тип конференции, в последствие могат да бъдат имплементирани от самото ООН. Благодаря, господин Гибсън. Бих искал да дам думата и на господин Мандраджев. Благодаря ви. Thank you, Joe, for this extensive coverage of the topics. Благодаря ви, дами и господа. Преди да завършим тази пресконференция, или по-точно казвам да ви дадем възможност да зададете вашите въпроси, бих желал да споделя две много важни неща за българската конференция Софимон. Ще ги направя три. Ще обявя третото нещо вече тук. Първото нещо, което е: за първи път изобщо в 60-годишната история и 30 и няколко годишната история по отношение на съвременния модел ООН, който се организира по света като концепция в различни държави, в различни градове, както е Софийската конференция, за първи път тази инициатива, модел ООН, и за първи път, така да се каже, такъв вид инициатива получава световната награда на Rotary International за промяна на обществото към по-добро. Тази година Софийската конференция беше наградена с тази награда, като тази награда става веднъж годишно на една организация по целият свят. Значи от хилядите организации, които има по целия свят, нашата организация от централата на Rotary International в Чикаго получи тази награда, благодарение на това, че ние работим последните 5 години да може да променим обществото към по-добро. С факта, че споделих цифри колко българи и колко чужденци ние обучаваме ежегодно в нашите конференции и чрез нашите партньорски конференции, малко и много тази награда смятаме, че е заслужена и смятаме да продължим напред. Второто нещо. Преди няколко седмици, да не кажа няколко, че звучи много, преди известно време, в Рио беше проведена международната конференция по линия на съвета глобалния договор на ООН, United Nations Global Compact, където се събраха над 45 000 души участници от всякакъв вид организации, администрации, държавни, местни, управленчески структури и така нататък. Фактът, че тази структура към ООН, наречена глобален договор, е изключително важна вече, нас ни доведе до идеята да симулираме вече нейната дейност. Какво означава да симулираме?
Тези млади хора, тези лидери идват, подготвят се по темите, които бяха споделени от колегата Гибсън и разисквайки тези теми, те се обучават не само върху тях, но те се обучават за това как се води един дебат в ООН, как се води един дебат в Европейския съюз, в даден орган. Ние успяваме да ги научим какви са техниките на прокарване на мнение, какви са техниките на балансиране на интересите, какви са техниките по отношение на отстояне на позиция. Интересното е, че никой в такъв вид инициатива, модел ООН, не представлява своята собствена държава. Всеки представлява чужда държава и по този начин ние успяваме да родим рационални, разумни, прогресивни решения, които в последствие, както беше споделено, намират своето реално отражение в дейността на международните организации. В Рио, Бразилия, Sophie Moon Foundation получи още една световна награда, а именно признанието, че националната симулация, която ние проведохме преди 2 месеца, която беше оглавявана от колегата Стойчев, заедно с един изключително млад и перспективен наш кадър, господин Милен Христов, който е тук след нас в момента. Тази инициатива беше подкрепена на международно равнище и беше казано, че тази инициатива вече ще бъде имплементирана по целия свят, а именно симулация на дейността на глобалния договор. И ето ние за това отново сме първите и на международно равнище. Ние тази година правиме първата в света симулация на глобалния договор. Третото нещо, което бих желал да обявя, е, че Международна фондация Sophie Moon, както до момента е подкрепила дейността на други наши партньорски конференции, изключително радостно от факта, че в момента в нашия регион, в Европа и в частност в източна и централна и източна Европа, има 8 конференции, модел ООН и модел Европейски съюз, които се случват в рамките на 2 седмици преди и 2 седмици след Sophie Moon. Даже с някои сме в едни и същи дати. Ние сме радостни, че това се случва, защото голяма част от тези конференции се правят от наши алумнита, т.е. хора минали обучение през Sophie Moon и в момента развиващи дейност по други конференции. Ще стъпя само върху една такава конференция, която ние подкрепяме и половината от екипа, и доколкото съм информиран, са хора, които са минали през Sophie Moon. Това е Берлинската конференция. В Берлин се случва конференция от 5 до 8 август, 9 август, която ще бъде организирана от хора, които са минали обучение на нашата конференция. И това не е първият случай. 5 години са зад нас. Елате утре в НДК, ще разберете много повече за това какво ще се случва през следващите 5 години. Благодаря ви. Ако имате въпроси, моля да ги зададете. Благодаря ви, че днес бяхте с нас. Очакваме ви утре в НДК. It was broadcasted online. There's the camera, and so I always don't come here. I just put my video online and watch the conference. So everybody does that now. They switches off and